Здравейте, приятели! С това видео искам съвсем накратко да ви разкажа какво да очаквате, когато се свържете с нашата академия, защото ви трябват уроци по английски или пък комуникативни междуличностни умения. Всичко започва с първия контакт. Той обикновено е по чат и ще се разберем кога е удобно да се чуем по телефона, за да поговорим за вашите цели и нужди. Ще коментираме каква е крайната цел, която се гони, какво за вас означава успех. Къде е там, където можете да пляснете с ръце и да кажете постигнах го. Вече не ми трябват уроци. След това ще се поинтересувам и за предишен опит. Курсове, учители, академии, какво сте правили, какви резултати е дало, кое мислите, че е сработило, къде мислите, че е имало пропуски и прочее. След това ще ви питам и къде мислите, че сте. На какво ниво, какви смятате, че са вашите пропуски и какво според вас е необходимо, за да се постигне крайната цел, която вече сме дефинирали. След като приключим с това, ще си насрочим един безплатен урок в Zoom, обикновено продължава около 45-50 минути, в който да ви направя анализ на нуждите. Представете си един приятелски непринуден разговор, в който ще си поговорим на английски, който колкото може. Ще обърна внимание на лингвистични елементи, като общ английски, бизнес английски, речник, граматика и прочее. Обаче ще внимавам и за нелингвистични елементи, като мотивация, вашите навици и колко сте стресирани от това да говорите на английски. Защото ако изпитвате ужас от това да говорите на английски, да ви преподавам граматика и думички е глупо. Други са нещата, върху които трябва да се работи, за да може да се отпуснете, ума ви да се учи и в крайна сметка да проговорите свободно и уверено. След като вече знам къде се намирате и какво е необходимо при вас, за да се постигне тази крайна цел, първо ще ви кажа дали аз съм човека, който може да ви отведе от тук до там и ще ви представя как аз виждам да се случат нещата. Върху какво трябва да се работи, каква последователност, как ще измерваме успех. След това ще минем през финансовия аспект, ще коментираме и в целия процес какво е наша отговорност и ние трябва да свършим и съответно какво трябва да го направите вие. Често казвам, коня можеш на сила да го отведеш до водата, но не можеш на сила да го накараш да пие. След като приключим, ще ви изпратя един имейл, в който съм оформил всичко това, прикачил съм и офертата. И особеното нещо при нас е, че настоявам 3 дни да премислите оферта. Тоест, когато вие сте премислили всичко, процеса, съдържанието, начина на работа, финансови аспект, всичко, сте го премислили внимателно и кажете, Илияне, приемам офертата, започваме да работим заедно, вие се хващате на хорото, за да го играете. Благодаря за времето. В следващото видео ще ви покажа чисто технологично как се случват нещата. Къде и по какъв начин водим вашия профил, вашия индивидуален учебен план, върху какво работим, защо, как измерваме успех и съответно как се документират и индивидуалните уроци, за да може след това вие да си преговаряте и същото време да има и проследимост върху какво работим, по какъв начин, защо, какви резултати постигаме. Така че, приятели, отново благодаря за отделеното време и ви чакам в следващото видео.